Но съм сложила неща и в другия ми джоб, така че сега да го отворим и него. Първото нещо е този комплект лийники, който е такъв дет се огъва, защото иначе ако са пластмасови само ми се чупа. Първото нещо е тези химикалки, просто химикалки трябват ми. Една такава чашчица. Да видим какво ще извадим. Тази острилка, защото е много хубаво, на мен ми харесва не толкова просто, защото острилка, защото има много голямо контейнерче. Няма нужда да постоянно ходиш до кофата и отново и отново, отново. Иначе раницата си е много хубава, картинката ще е перфектна, но да е малко по-малко, защото аз си казвах, тъкмо съм 8 клас да нося нещо по-малко, но нищо, пак става. Аз проброих, че имам цели 10 джоба, един, тук 2, тук 3 като цяло и тук имам 1, 2, 3, значи 6, 7. Но хора, досетихте ли се какво остана? Трябва да ви покажа и тетрадките. Ще ви покажа само най-хубавите, защото някои просто са много обикновени. Няма смисъл да ви показвам. Така ще покажа някои, които наистина са хубави. Ще започна първо с големите. Голям формат. Та-да! Котенци. С джойстик. Просто нямаше как да не го взема. Това е голям формат. Следващото, което даже вие ще погърба, но все пак отпреде по-готино. Ето. Изглеждаш като истински е снимка. И малък формат. Започваме сега. Ето е една от малкия формат. Тази малко по средата лицето му, но пак става сладичка. Тази има надпис отзад, но ето какво е отпред. О, това е малък формат. И имам още една. Човек. Просто това няма да коментирам. Но ето как изглежда. Да, имаше разпродажба. Така че... Добре, това беше повечето неща, които си купих. Както казах, имам много повече тетрадки, особено от голям формат, но ви показах само две от малък повече, защото от голям формат просто нямаш такова разнообразие, като от малък имаше поне, да кажем, 50. Хаштаг бонус, две тетрадки от голям формат, които сметнах и тези интересни. Ето едната, това е общо взето тези тетрадки са за любители на киселите неща, защото е с лимони. Ето едната, където са пресни, даже има сокче, а другата как са изсушени на кламерчета стоят. Бяха хубава като идея, особено тази. Не знам как се сетили да направят такова нещо, но това беше бонусът и просто нямам други неща.